С колата да бутна коша, ти чуеш ли са? Тая броня, знаеш колко пари струва? 100 евро. Влизаме вкъщи. Така. Да ни иди бордюра. Че аз съм фен на бордюрите. Две гуми. Как беше? Дясна предна и дясна задна. Откън направо ги съдрах. Кога взимах колата, де? Че аз, какво да ти кажа? Да помръчна на прав път, вате. Сега ще пълним бутилки. Че много топло. Направо тече ти пота, даже и през газа. Имам пот даже и на космите на газа. Толкова съм се спотявал. Купих си един кош. То не е кош, то инструменти се слагат вътре. Ама, гледай сега какво става. Ще пълним бутилки с вода. Нали? Взимаме, фърляме ги в колата и после станат 20 000 счета. И то като обърнеш колата, и то само счета, брачи. Пълним ги с вода, хладилника и да се изстудяват. Така се прави най-добре в жегата. Иначе да купуваш постоянно вода, и то няма ми извей. Кара, бе, братче, аз имам повече счета, отколкото вода. Вратата ни ще се затвори. Па някой смог се лопнал тук, ще му идва майка. Какви с тия клечки, бе, ева? Запъна. Шишета да искаш. Много топло. Айде, бахти пачката. Тук 4. 14 шета. Нали? Буртеляк. Детето отива към басейна. Ще си къпи! И аз. Ей, сега е. Добре.